Здравейте и добре дошли в моят Coinbase акаунт. В днешното видео ще ви покажа как може да си изкарвате по няколко долара месечно, без да полагате почти никакви усилия и най-важното, без да влагате никакви пари. Това е възможност с програмата на Coinbase Учи и печели, в която ви предлагат да гледате кратки обучителни уроци, след това отговаряте на няколко въпроса и ви дават съответната сума, която ви обещали. Обикновено са по 2-3 долара, някой път давате по повече, 5, 6, 7 и така нататък. Но да преминем към нашето видео. Днес имам известие, в което пише, че ще изкарам 3 долара от задачката, която са ми поставили, от урока, който трябва да видя. Парите, които имам в моят баланс, 16,42, също са изкарани от такива уроци, аз тук пари не съм инвестирал. При това бях натрупал по-голяма сума, но си ги изтеглих и сега тези съм ги оставил тук. За последните два урока ми дадоха тези две криптовалути, AMP и DGRAP. Така, нека да видим сега какво се иска и колко ще изкараме. Аз вече видях, че е 3 долара. Малко бавно зарежда, но ще се оправи. Няма. Ето, че имаме урок за 1 долар. Сега ще се го реша, ще получа някаква сума. Тези дори не ги чета какво пишат, защото с английски не съм много добър. Няма значение. Така. Май отговаряме на въпросите. Не е този. И ето, този е готов. Хубавото тук е, че да не оцелите въпроса и да не ги знаете отговорите. Опитвате докато стане. Така, сега ще се взема следващия. Това е следващия въпрос. Аз дори не чета. О, тук е за 2 долара. Добре, какво да пробваме? Биткоин. Не. Хоп, ето още парички. И продължаваме напред. Да видим, ще има ли още нещо. Май това ще да е. Аз си ги изкарахте добре, де. Следващ урок. Аз си проверяваме тук от време на време. Ама тия съм ги минал. За днес обучението премина и си изкарах обещаните 3 долара. Сега се връщам, за да видим дали съм ги получил. Йее! Сами видяхте, че от 16 лева и 45 стотинки мисля, че бяха. Отидохме на 22 лева и 5 стотинки. Сами виждате колко лесно става, колко бързо. За 1-2 минутки си изкарах колко правят. Почти 6 лева. Деца вика, кой ти ги дава 6 лева, си ги изкарах и така от нищото. Затова ви съветвам и вие да си изтеглите Coinbase. Ще оставя линк долу в описанието. Ще получите и награда, ако използвате моя линк. Така че не се колебайте, регистрирайте се и започнете да изкарвате парички съвсем лесно и без да влагате нищо. А ако това видео ви е било полезно, ще се радвам да ударите по един палец нагоре и да се абонирате за канала ми,
защото обещавам, че ще качвам и други подобни видеа. Чао и до скоро!